Тази цветна книжка събира африкански приказки, преразказани от Ренета Пакарие. Ще откриете приказките Страшният юнак, Вълшебният пръстен, Златното и Сребърното братче, Речният дух и много други. Пред вас ще се разкрие вълшебният свят, в който има добро и зло, смелост и страх, сравнение и приемане, любов и раздяла. Отвътре ще намерите прекрасни цветни иллюстрации и така героите ще оживеят пред очите ви. Книгата е във вида на оригиналното италянско издание с незабравимите иллюстрации на големия Либико Марая. Африкански приказки са въздействащи, с силни послания и прекрасни истории.